Привет! Много ви благодаря, че отделяте от времето си на мой рожден ден. Днес имам щастието да имам рожден ден. Преди малко това си говорихме с дамите, че всяка една година е просто благодарност, че имаме възможност да сме живи и здрави, да отваряме очите си и да гледаме. И да гледаме в слънцето, вятъра. Изобщо да се наслаждаваме на малките прекрасни неща, които са в този наш живот. И днеска искам да ви говоря за отговорността. За отговорността да живеем този живот и да го живеем по начина, за който сме дошли всъщност на тази земя. Това е да бъдем щастливи, да бъдем здрави и да правим това, което ни доставя удоволствие и радост. Съгласни ли сте с мен? Да. Няма нужда от драми, няма нужда да се вкопаваме в проблемите и да ги правим още по-дълбоки. Всичко това, което направихме което ви накарах да направите през тези 3 седмици, сега е четвъртата, е точно това. Да надникнем дълбоко и да дадем място на всичко това, което не сме видяли по някакъв начин. И да ставаме все по-уверени и все по-центрирани, да си вземем силата, силата да можем да живеем. Здравей, Наталия, здравей, Дарина. И понеже аз доста дълго време бях заспала, не живеех с наслада, не живеех. Просто наистина вегетирах. И през последните 5 години смея да твърдя, че успях да видя себе си, успях да дам място на себе си и да направя много неща. И понеже днеска е точно един такъв ден да си дадеш равносметка и да се обърнеш назад, когато сега се обърна назад, тази година, която измина, ми харесва, ме изпълва. И в неделя Периха ме попита, тя ме провокира малко, къде съм завършила? Нали, къде съм се учила? И сега искам да разкажа как се събудих, защото може да бъде, в смисъл може да бъде пример. Няма значение на колко години си. Няма значение какво е около теб. Обаче винаги има време, когато можеш да се събудиш и да направиш първата крачка. И тази първа крачка е наистина към себе си. За себе си. И аз се събудих преди 5 години. Точно 5 години, една седмица преди рождения си ден, да навърша 50. Много исках да стана нутриционист. Обаче обучението, което беше пуснато, беше много, много, много скъпо и трябваше да ходя в София или в Пловдив. В смисъл да си отделям време. Тогава бях на работа на трудов договор и нямаше как да се случат нещата. Просто не ми беше и по джоба. Обаче знаете, че 2020 година дойде пандемията, затвориха ни. И тогава пуснаха обучението онлайн. И аз бях много щастлива и децата ми всъщност ми купиха първия модул от обучението. Моите деца за моята 50 годишнина. И така аз започнах да уча нутрициология. Това беше всъщност първата крачка, за да започвам да откривам коя съм, какво съм и така. И ето това е първият ми сертификат, обаче няма да го Обаче видите. пак. Аз ще... Ага, вижда се. Ето го първият ми сертификат. Всъщност нутрициологията няма да се види. Това не го махнах. Така. Беше много хубаво обучение с медицинска насоченост. Обаче след като завърших, някак си не исках да ги лекувам хората, защото хората не искат да ги лекуваш. Обикновено, когато се стигне до някакъв такъв драстичен ножа, като предокопала, те тогава почват да търсят начини. А аз исках да правя профилактика. Да ги събуждам, да си правят профилактика и така. И тогава по време на това обучение, защото всяка една стъпка, искам да ви разкажа как всяка една стъпка отваря врата към следващата стъпка. По време на това обучение тази моя докторка ми направи за първи път констелация. Не бях чувала до сега тази дума и когато тя ми каза, дай сега ще направя една констелация, и аз казвам, какво е това? И тя вика, и сега ще видиш. И наистина
Това беше най-разтърсващото, най-разтърсващата енергийна практика, която съм преживяла някога в живота си. Имаше много рев, много сополи, много гняв, но от мене излезе нещо. От мене излезе нещо. После имаше още един случай, когато присъствах вече като представител в нейни констелации, когато награждаваше, когато ни даваше дипломите. И си казах, вау, това нещо е уникално и аз трябва да се науча как да го правя. И така, ето, отвори ми се врата за следващото нещо, което започнах да уча. Търсих обучение и се появи Академия Щастлив живот. Обучение за констелатори, трети поток и Силвия съответно си взе билет. По време на това обучение разбрах много неща и успоредно с обучението за констелатор в Академия Щастлив живот всъщност се записах за още две обучения. NLP практик и треньорската академия. И в NLP практик NLP-то ми пренареди начина на мислене. Просто ми отвори толкова много врати и прозорци за начина, по който съм мислила преди и за начина, по който е хубаво, нали, да мислиш, за да видиш себе си, да дадеш място на себе си и на всичките около тебе. Защото всички сме едно цяло. И така, по време на това обучение за констелатор, до сега не бях правила медитации, не бях правила такива. Фен съм на Стояна, да. Стояна е номер едно. Между другото, защото съм била при много ментори, но Стояна си остава номер едно в тази сфера. И понеже не бях правила медитации, а в самите и обучение има много такива медитативни практики, и в една от тях, защото констелациите работят основно с рода, с родовите енергии, с родовите системи, и се свързах с създателката на моя род, и тя ми даде една пирамида. Една пирамида и ми каза, търси енергията за лечение. Това беше много силно разтърсващо преживяване за мен. И тръгнах да търся енергията за лечение. И понеже единственото, което знаех е рейки, намерих си учител, инициираха ме в рейки, първо и второ ниво, отвориха ми, така да кажа, тапата, интегрираха ми, нали, отвориха ми енергийните центрове и 40 дена се почна едно изчистване, едно нагаждане, едно отваряне, но някак си не беше моето. И след като минаха тези 40 дни, чух за вихрьом. Чух за вихрьом и седмица по-късно аз вече бях вихрьом. Вихрьом е единствената българска енергийна методика. Знаете, имахте щастието да усетите нейното въздействие. И ето това ми е първият сертификат. Пак няма да го видите. Защо не махате? Притезата. Да. Но виждате знака. Това е символа за защита. Значи това е било 22 година, март месец. От тогава имам няколко сертификата, няколко нива вихрьов. Последното е четвърто. Ето това е лъвичкото. Ето така се вижда. Да. Така, после в живота ми се появи друг учител. Дмитрий Полищук. Дмитрий Полищук, при него съм карала много обучения. Енергийна матрица, 22 година, ноември месец. Това е първото нещо, което изкарах като обучение през него, при него. Енергийната матрица ми отвори сърчицето. Сърчицето ми отвори и от тогава просто живея през сърцето. Уникално е, самата енергийна матрица е много хубава практика и вярваш в магичната практика. При Полищук, тук имам няколко сертификата. А, Той направи едно много голямо обучение, много качествено, което е трансперсонална терапия, семейни констелации, работа с травма, метачувства с елементи от тета хилинг и вселенска терапия. И аз бях щастлива, че бях в първия поток. Ето това ми е сертификатчето. Виждате го. И после NLP практик. Пак продължих, надградих знанието ми по NLP при него. И после по-нататък
Имаме едно обучение за метафорични карти при прекрасната Светлана. Името й сега Панкратова, която е братовчетка на Дима. Тя пък ни научи как да работим с метафорични асоциативни карти, който е много хубав инструмент. И в работата с различни симптоми, изваждаме ги чрез помощта на картите. Много хубаво се получава самата трансформация. Сега следващото нещо, което съм сертифицирала, 23-та година. Изцеление на времевата линия. Срещнах се с един прекрасен мъж, който е тук в България, Георги, който ми даде първото ниво. И после имах щастието да се срещна с създателя на самия метод, който е Саура Кели. Не знам дали сте чували за Саура Кели. Той е американски ясновидец, който има написани много книги, пророчески книги, контактува с едно съзнание. И просто книгите му са изключително подробни и напътстващи в сферата на личностното развитие, как се случват нещата, как е устроена Вселената и така нататък. Самата практика изцеление на времевата линия е много силна. Първото нещо, което направихме, като се видяхме с вас, беше това изцеление на времевата линия, но ние отидохме в бъдещето. Ето ги двата сертификата. Показвам. Не само го. Пак не можете. Така. Сертификатите от Академия Щастлив живот не съм се ги разпечатала. Имам едно обучение, което всъщност е само за мен. Всъщност не мога да работя с хора, само за мен и за близките ми. Това е метаморфната техника, пеперудената техника. Това е един много хубав масаж, който също подпомага да се върнеш в изконната точка там, когато е целият ти потенциал. Но за него няма да говоря сега основно. И много се гордея с ето този сертификат. Това е сертификата ми. Аз съм фасилитатор по Inner Dance. Обучението беше изключително силно, изключително полезно за мене. Миналата година, януари месец приключи. Това е филипинска енергийна техника. Имахме щастието с някой от вас да се видим на живо и в неделя да преживеят какво е Inner Dance. И така, вчера ми дойде още един сертификат. Това е, без да искам, Стивка. Лепенките, за които ви говорих в предния лайф, е компания, която ги разпространява като мрежов маркетинг. И съм станала менеджер без да разбера как. И ми дойде всъщност сертификата, че съм менеджер и една хубава значка. Това са част от сертификатите, мили хора. И освен всичко това, в момента съм трети курс, магистратура психология. Така че никога не е късно и когато имаш фокус и когато знаеш къде отиваш, пътя просто се появява. Учителите се появяват и всичко се случва като на шега, като на игра. Затова исках да започна рождения ден с това нещо, така да ви се изфукам. Да ви се изфукам. Въпреки че аз вече ме познавате, мисля, че много добре. Не се взема много на сериозно, не се величая много. И всичко, което правя, го правя просто от сърцето си. И така. Кажеш, че изключа микрофона, че е шумно при теб. И днеска на рождения си ден, благодаря, че сте тук с мен, искам да ви споделя една оферта. Някои от вас се знаят, но сега ще споделя екрана и ще имам презентация. Виждате ми екрана. Тук ще да ви пускам едно клипче. Виждате, нали? Да. Добре, само е тук да съм махна някъде по страни. Така. Разплитане, клетъчен и духовен рестарт. Девойки, остана още много малко и до края на тази седмица, всъщност на 19, приключва разплитането, 28-дневната програма, в която сте.
И това е нещо като овертюрата, прелюдието на голямата програма, която стартирам на 22 септември. Тя ще бъде 8-седмична и ще бъде много силно трансформираща и терапевтична. И сега, ако ми тръгне така. Програмата, основната философия на програмата е именно това. Да те отведе все по-близо до теб самата, да ти даде време, пространство и да дадеш на този образ, който ти гледа в огледалото, мястото, себелюбовта, себедостатъчността и да си върнеш силата. Да си върнеш силата, да си върнеш и парченцата на изгубената душа, защото откакто сме се родили, вървейки през живота, ние постепенно губим много парченца от душата си. И в един момент, защото аз съм тръгнала от болката и съм тръгнала точно от болестта, се разболяваме, мили мои, а не е необходимо да бъдем болни, да бъдем депресирани, да бъдем в лоши взаимоотношения. Не е необходимо. Всяка седмица ще развързваме конкретен възел. Физически, емоционален, ментален, енергиен и ще освободим пътя към едно клетъчно и духовно обновление. Сега, ще си кажете, това е някаква поредна програма, има толкова много гурута. Тази програма е различна и ще ви кажа защо е различна. Защото тези програми, в които аз съм се обучавала, почти всичко е на запис. Има някакви живи срещи, но тези живи срещи не са достатъчни. В смисъл в повечето обучения, в които съм била. Тук, в това, което ви предлагам, аз ще бъда неотлъчна до вас. Особено в първите 21 дена, трите седмици. Неотлъчно ще бъда ръка за ръка с вас. Това е различното. Ще имаме живи срещи. Всеки понеделник ще се отключва в 6 сутринта видео с напътствие за седмицата. Ще бъдем пак в затворена група, където ще се публикуват материали, видеа, изобщо всички учебни ресурси. Ще има и затворена група, в която ще общуваме свободно, по същия начин, както сме в момента в тази безплатна група. И ще направим един цялостен рестарт от симптома към свободата. Едно наистина много дълбоко терапевтично духовно изчистване. Първата седмица, на 21 в неделя, стартираме с енергийно изчистване с вихрем енергията на пространството, на домовете ви. Това е ритуал, много хубав ритуал, който ще го направим на обяд. 1 часа може би ще бъде или в 2 най-късно на обяд. Вие за да имате време да се изчистите от физическия буклук, нали, къщите, а в 1 часа или в 2 часа вече тези, които ще се включат, ще го уточним, ще направим ритуала, който е много хубав, много изчистват, за да изчистим пространството, където ще пребивавате през тези 8 седмици. За да има по-голям резултат. Всичко се прави, за да има по-голям резултат. А, първите 3 седмици започваме основно с хранителния режим, в който ви водя в тези няколко дни от края на нашата безплатна програма. Но тогава ще бъде малко по-затегнато. Сега не ви досаждам чак толкова много и не ви подтиквам. Но 21 дена ще спазваме точно протокола. За правилното хранене, правилото на чинията, съотношението на съответните продукти. Ще въведем правилното пиене на вода, защото много хора не знаят как се пие вода. И ще въведем движението. Тези трите параметри, хранене, движение и вода, ще подпомогнат за бързване на метаболизма, за да направим това физическо изчистване и разплитане. Сега е много подходящ момент, за да подготвим тялото за зимата. А, личен дневник ще започнете да си водите, лична тетрадка, където да изписвате. Всъщност може и да продължите в тази, нали, която сте си водили до сега. През тази първа седмица ще направим фината настройка. Ще си водим по планера дневник. Всички, които се включат, ще получат безплатно PDF файла. Разбира се, имате възможност и да си го вземете. Има още много малко книги от втория тираж, в смисъл хартиени носители, ако искате.
можете да си го вземете и него, нали, да го имате на хартиен носител. Но в който се включи в програмата, ще получи PDF файла. И ще работим основно фината настройка. Там има една табличка, има едно много задълбочено измерване, има едни въпросчета, на които ще си отговорим, за да знаем откъде тръгваме и къде отиваме, какво ще постигнем и как ще се наградим. Просто ще създадем правилното намерение, за да можем през тези 8 седмици да се движим там, където искаме да отидем. Ще започнем с едно упражнение за благодарност към клетките. Ще ви направя записа, ще го намерите в седмицата, в първата седмица. Всеки четвъртък ще имаме живи срещи с въпроси и отговори. И основната практика, която ще направите през тази седмица е колелото на баланса. Тоест пак да разберем откъде тръгваме и къде искаме да отидем. През втората седмица започваме енергийното разплитане с вихрьом. Всичко се продължава хранене, движение, вода по същия начин. Продължаваме рутината, изградена вече от първата седмица и включваме енергийното изчистване с вихрьом сеанси. И основната практика, която ще имате, това е да намерите своето място в системата. Всеки четвъртък пак въпроси и отговори. Третата седмица, слушай тялото си, започваме емоционалното разплитане. Ще започнем да разчитаме симптомите като енергийни сигнали. Стартираме груповите констелации или консултации. Аз не ги казвам вече констелации, защото аз работя по мой си начин, който не е точно констелациите, които са по Берт Хелингер. Имам си вече своя изградена система и включвам в констелациите всичко, което знам, защото когато човека застане пред мен със съответния си казус и симптома, някак си виждам какво трябва да направя, което ще бъде най-доброто и което той може да приеме и да позволи да му се случи. Нали? Защото съзнанието е твърдено и трябва постепенно да се разтварят тези невидимите нишки. Постепенно, за да не се получи блокаж. И вместо да изпишем вежди, да извадим очите. Продължаваме, както казах, всичко, което е в първата седмица, основната рутина и основната практика ще работите с детската позиция и отново правилното място в системата. Четвъртата седмица. Тук вече ще активираме регенерацията и клетъчното подхранване. А, Казах, че за първи път в този рестарт ще си позволя да вкарам продукт. По принцип, за да има някакъв рестарт, някакъв детокс, изчистване на организма, е хубаво да се вземат хранителни добавки, за да могат да се нахранят правилно клетките. Защото с храната всички знаем, че няма как да се набавят необходимите количества, правилните вещества. До сега не съм, във всичките рестарти, които съм правила, не съм държала да има хранителните добавки, които аз използвам, въпреки че в планера Девик са описани, които аз вземам. Всичко беше препоръчително. Но този път искам да въведа този пластир Хекс 39, защото за мен той е едно малко чудо и мисля, че ще подпомогне стартирането на тази клетъчна регенерация и ще бъде в голяма помощ на всеки, който се включи. И в тази четвърта седмица всъщност ще стартираме използването на пластира, как да се използва, ще има информация и основната практика, която ще работите през тази седмица, това е осъзнаване на травмата с майката. През тази четвърта седмица ще работим с мама. Отново в четвъртък среща и групова въпроси и отговори и групова консултация. Петата седмица активиране на тялото и жизнения поток. Продължаваме да интегрираме навиците. Тук ще ви покажа едни изометрични упражнения, които правя, които са много лесни, могат да се правят вкъщи. Продължаваме с вихрем сеансите и ще работим тази седмица с бащата. Основната практика е работа с бащата. В четвъртък са живите срещи, много за въпроси и отговори. Духовното пробуждане ще бъде шестата седмица.
И тук вече ще работим с сърцето. Една практика имам записана в книгата, която ще ви запиша. Тя всъщност е записана, но ще можете да си я правите с звук. И основната практика ще работите с вътрешното дете. Седмата седмица емоционално освобождаване и вътрешна алхимия. Тук ще изчистим гнева и съпротивата. И пак една много хубава практика, която е също от планера дневник, също е записана. Продължаваме с храненето, с вихрьом сеансите, неутрализираме негативните програми и основната практика, която ще заложим през тази седмица е работа с чувствата. Отново жива среща в четвъртък за въпроси и отговори и с консултация. И през последната 8 седмица ще завършим с благодарност и интеграция, с един много хубав ритуал за помиряване и благодарност. Ще заемем своето място в системата. Това ще бъде основната практика през цялата седмица. И резултати, обратни връзки ще интегрираме новото състояние. Това, което сме постигнали, за което сме работили през тези 8 седмици. Сега е тук малко какво казват хората за програмата. Тя беше 21 дневна, както ви казвам. Благодаря ти за всичко през тези 21 дни, за практиките, консултациите, енергията на Вихрьом. Практиките ми много ми допаднаха, ще си ги пускам, за да ги слушам вълшебен ден. Благодаря, Силве, за качественото време, което споделихме, енергията, знанията. Учим се да отключваме и насочваме енергията и интуицията си. Благодаря ти, Силве, за тези вълшебни 21 дни. Аз бих го повторила отново и го препоръчвам на всяка жена, която има навика да игнорира себе си в името на това да угажда на останалите. Включвам се в програмата, защото съм убедена, тук не мога да го прочета, защото като се работи в екип, нещата се случват по-добре. От доста години съм се изградила здравословни навици, храня се здравословно, но през последната година малко му отпуснах края. Все нямам време, все бързам и сега се надявам Силвия Стоянова да ме подръпне за ушите, да ме вкара в правилния път. Аз работя сама, но контактувам с много хора, изпълнявам желанията на всички, а накрая оставам изнервена и се обвинявам сама. Може би това искам да изчистя. Да поставя на първо място себе си и моите нужди. Да се науча да казвам не. За мен Силвия е една чаровна магиосница, вече ми е помагала. Разчитам на нея, както и на всички в групата. Надявам се да споделяте, да си бъдем полезни през тези дни. И това е много малка част от споделянията. И сега ни оставимата оферта, която ще е активна 72 часа. Просто до 19 септември, докато приключим безплатната програма. Тази 8-седмична програма ще бъде на цена 1990 лева. Но вие ще имате шанса да я купите на половин цена до 19, както и виждате изписано, за 999 лева. Сега, възможно е плащане на 3 вноски, ако тази сума ви се вижда прекалено голяма. Нали, на куп. Като капарото е 400 лева и и още 2 плащания по 350 лева до 10 число на месец октомври и ноември. Който се включи с цялата сума в рамките на тези 72 часа, получава още една консултация индивидуална с мен, която е на стойност 400 лева. А бонусите за всички, които решат да влязат в програмата, както ви казах, електронен вариант на планера дневник, който струва иначе 22,44, индивидуална консултация един брой, 400 лева, пластирите за въвеждащ период от 30 дни, Хикс 39 е пластира, те са на стойност 220 лева, достъп до затворена група, записи за 6 месеца след края на програмата, което е безценно. Това са подаръците, а като цяло всичко, което получавате, не съм калкулирала цената, защото тя е много по-голяма от тази, за която ви предлагам.
Само енергията на Вихрьон, един сеанс е 25 лева. А вие 8 седмици ще бъдете в енергията. Не мога да го сметна колко е като пари. Нали, ако почнем да се задълбаваме и всичко, ако го калкулирам до стотинката. И сега имам една неустоима оферта, която я измислих тук преди няколко дни. И тя ще бъде активна само до утре. И само за 6 човека, защото по принцип работя с много малко хора и за да мога да бъда максимално полезна и да обърна внимание. И сега реших за тези от вас, които тази 8-седмична програма им се вижда голяма, имат някакви притеснения, имат някакви съпротиви. Пускам 21-дневната програма 3 седмици. Успоредно с тази голямата. Значи, който се включи до утре, ще получи първите 3 седмици от програмата. Получавате всичко от първите 3 седмици, които преди малко ви презентирах, като бонус е само PDF файла. И цената е 444 лева, намалена от 888. Това е всъщност цената на обикновените рестарти, които съм правила до сега. И много ще се радвам, шестима от вас, казвам малко, ограничавам и тази цена е активна до утре. Идваш ли? Идвате ли? Кой идва? Това е, мили хора. Искам да ви поканя. Някои от вас, съм, които направиха с мен опознавателна среща, знаят за тази оферта. Можете да си включите вече микрофоните и да ми кажете какво мислите за това, което чухте. Ехо, там ли сте или ви изгоних? Тук сме. Какво мислите за предложението? Разкошно. Аз го отмислям. Добре, обмислете. Обмисляйте Аз това, което да е се... малкият рестарт, не е за изпускане. Нали се нареших тук в последния момент, въпреки че ще ми бъде малко трудно да балансирам нещата в две програми, но ако наистина ви се вижда много 8 седмици, 3 седмици, заповядайте, ще го направим. Стартираме на 21-ви с енергийните изчиствания. Има малко време. Павли, пусна си камерата, навънка си. Някой друг иска ли да каже нещо? Честит рожден ден, жива и здрава, на Благодаря ти. живо. Благодаря ти. Всички да сме живи и здрави. Тук чакайте да ви подаря едно букетче, да го видите, да се зарадвате и вие. Ма не може да го видите. Ето. Да ни е пеперуджено, да ни е весело, щастливо. И пак казвам, отговорността, как ще си живеем живота си е наша. И тук стопти едно сърчице, което ако го чуваме и ако гледаме през него, всичко ще ни се получава по най-добрия начин. Казвам ви всичко от личен опит. Откакто ми отвориха сърчицето, просто се родих. Съм изключително благодарна, че се осмелих и няма значение на каква възраст си. Никакво значение няма. Възрастта е само цифра.
На нас не ни е заложено да остаряваме. Между другото, това е програма. Клетките се само възстановяват, се регенерират през определен период от време. И така. Ще кажете ли нещо още? Има и малко уста. Не разбрах. Не, аз само слушам и гледам, че май сме малко. И аз ти обичам, Стефи, много ти благодаря. Надявам се, че си добре и ставаш все по-добре. Силви, много си рокле. Не разбрах, Павлик, какво? Да, добре съм. Чудесно. Чува. Интернетът ти е слаб, Павли, не те разбрах. Ох. Добре, мили момичета, ако няма нищо да кажете, да не губим повече време, защото близките ми ме очакват в другата стая. Трябва да направя салатата. Помислете си, офертата не е за изпускане. Аз ще ви я пратя, може би, на имейли. Не съм решила още. И ще се радвам много да продължим. Дали 21 дена, дали 8 седмици, както решите, както прецените. Пък и дори да не се видим повече, все ще се видим в един определен период. Особено тези, които са от Разград, може да направим една жива среща по-нататък, да пием по едно кафе или нещо друго. Благодаря, че отделихте от времето си. И Весело изкарване благодаря, благодаря. Хубава усмихната вечер от мен. и на теб. Такива да си ги нямаме. Какви? Какви? Чакай, че... Пусни микрофона И и на ми кажи. теб. Благодаря. Хубава вечер, весел празник. Аз не се отказвам. Добре, никой не се отказва от никой. Добре. Благодаря ви много, момичета. Усмихната вечер. Чао, чао. И на теб. Чао, Чао. чао. Благодаря, чао.